Здравейте, здравейте и добре дошли в днешното видео. Както сте видяли от заглавието, ще ви представя бъдещият ми дом. Нещо, което супер много ви интересуваше, когато правихме предизвикателството в Майнкрафт, където вие се опитахте да пресъздадете новият ми дом. Като за най-добрата постройка имаше и награди. Аз току-що приключвам фитнес, оправям се и се запътвам натам. Той изобщо не ми личи, че съм приключил фитнес, да. Да действаме! Така, ето че пристигнахме и добре дошли. Ви казвам добре дошли в бъдещият ми дом. Така, има още доста за довършване по него, но ще го видите и когато е готов. А сега искам да ви представя докъде сме стигнали и да ви разведа из него. Като това видео в момента го снимам от новият ми телефон Samsung Galaxy S23 Ultra, като след малко ще ви покажа любимата ми негова част, именно камерата. И аз разполагам с една много хубава гледка, даже защо да не се запътим направо сега към нея. Минаваме през коридора и стигаме до първата най-близка спалня до изхода. И като споменах камерата, най-яката част от телефона е, че мога да зумна толкова много, като преспокойно мога да видя дори и края на планината. Затова в бъдещите клипове може да бъдете сигурни, че ще снимам с него. И още по-хубавото е, че батерията му кара адски много. Добре, да се върнем сега в частта с къщата. От тук влязохме и веднага след това сме в коридора, като имаме един етаж надолу и два нагоре. В момента се намираме на първият етаж, като на него имаме една спалня. Какво беше другото? Туалетна, баня с туалетна, хол и кухня. Та вие вече видяхте едната спалня, през която минахме и ви показах гледката към планината. Тук е и туалетната, а отсреща имаме баня с туалетна, която вече е доста по-голяма. От тази тук страна е хола, като имаме и кухня към него. Реших тук да не слагам врата, защото в повечето къщи вече е прието, че хола е с... Ох, това ми изкара кълътора камел. Е прието, че хола и кухнята са едно. Ние имаме реално място, където може да сложа врата, но реших да не слагам. Та, тук се намира кухнята, като аз вече си харесах електроуреди от Зора. Ето тук ще се намира един огромен двукрилен хладилник. До него имаме една скрита микровълнова, която ще бъде в шкафовете. От тази тук стена имаме съдомяла, съответно мивката, а от тук ще бъдат и фурната, аспирацията и всичко останало. Като реално тази цялата стена ще бъде с шкафове. И мисля, че цялото разстояние като линейни метри за кухненската част е около 10 метра. А пък ето тук имам един трегер, който реално фиксира по-кухненската част, реално с електроуредите. Насам ще бъдат основно шкафове и тук ще бъде трапезната маса. Давайте да се качваме нагоре, защото точно над мен се намира моята стая и офисът ми. Та, стигнахме и до него. И веднага след като влезем в това малко коридорче, тук вдясно се намира и бъдещата ми гардеробна, която може да бъдете сигурни, че ще бъде напълнена с куп дрехи, понеже в момента имам близо 3 пълни гардероба и е мазало. Като ще имам една по-обикновена част, една по-елегантна и една спортна, която все повече и повече започвам да запълвам с артикули на Puma, заедно с които ще правим и куп спортни предизвикателства, така че може да очаквате скоро в канала още готини изненади с тях. А пък в двора, който в момента не е в никак добро състояние, тъй като него последен ще правя. Та, ето го и него. Когато е завършен, може да очаквате бъдещи спортни предизвикателства или каквито и да било други такива да бъдат заснети тук. Да се върнем в гардеробната, тъй като най-вероятно малко ви обърках с това ходене. Веднага, след като излезем от нея, се прехвърляме към моята бъдеща стая. Тук ще бъде моята спалня, това е може би втората най-голяма стая, ако броим механата. Както виждате, наистина е доста просторна. Към нашата стая си имаме и баня с туалетна. Като тук ще си чилвам супер много, защото смятам да си сложа и джакузи. И веднага до банята стигаме до най-яката част.
е именно офисът ми. След няколко месеца това ще стане моята снимачна площадка. За офисът ми имам една супер яка идея, която ще направя с Acer, така че бъдете готови за нещо брутално. Като със сигурност не смятам зеленият ми екран да бъде просто плоснат по средата на стаята, ами по-скоро ще бъде на тавана и ще се дърпа надолу, както е в повечето студия. Също така искам да ви кажа как горе-долу ще представлява бюрото ми. Ще бъде на буквата Г, като тук ще бъде основната част, а тук смятам да наредя и ейсърските лаптопи, които имам в момента. Вече са два. Не знам колко от вас са гледали видеята с вторият лаптоп, който е по-новият и е брутален. Та ще имам място за гости и ще може да си правим супер готини лан партита. Също така си имам и прозорец в офиса, обаче ако показа гледката през него, предполагам доста от живеещите наоколо ще се сетят къде се намира тази къща и затова предпочитам за момента да остане в тайна. Също така, преди да се качим на последният етаж, да минем през другите две стаи, като тук имаме туалетна и това е още една спалня, като както виждате в момента майсторите малко я ползват за гардеробна. И давайте да се качваме нагоре към, може би, любимите ми стаи. На последният етаж имаме една стая, която нямам идея за какво ще се ползва. Имаме киностая и лятна спалня. Плюс туалетна. Та, ето я туалетната. Това е стаята, която нямам идея за какво ще ползвам. Тук е киностаята. Като ще бъде със звезден таван, затова има толкова много кабели. Аз за тази киностая си харесах един брутален телевизор от Zara, който е 85 инчов, така че... Ох, направо си го представете колко готино ще пасне. Здрасти. Да, видяхте майсторите работят и по-добре да ни им преча. Иляне! Къде си, бе? Къде? Надолу или нагоре си? А. Чайте, че го изгубих някъде по терена. Слизаме надолу и до любимата част на моите приятели, механата, която реално е най-просторна. Тук е малко по-тъмно. Тук си имаме една специална туалетна към механата, така че да не се качват нагоре по етажите, след като вече са се изпонапили. И ето самата механа, като тук имаме доста неща, които трябва да бъдат разкарани. И все още реално не е завършено, тъй като има още малко работа по ел-инсталацията. Като тук отново ще имаме кухня, бар плот. Тук си представете една огромна маса, електрическа камина и вече останалото ще бъде с декоративна част, като ще се стремя да бъде модерно битово, не чак толкова, нали, битово, колкото е по-старите механи. Аз ви казах, че ще ви я представя, когато е напълно готова, така че може да очаквате. Между другото, като споменах някой да не разбере къде живея, ей там вече ме сталфат. Ей, още не съм се нанесъл, вече ме открихте. Това е общо взето за момента. Вън имаме още доста работа, изолация, два навеса на тераси, гараж. Но като цяло, ако всичко върви по план, се надявам до края на лятото да съм се пренесъл. Първо, че ще ми бъде доста по-комфортно от тук, въпреки че с това място аз израснах, също заедно с мен и вие, пък там ще имам цялото пространство на света. За момента толкова. Когато вече имаме завършен вид, ще направя един много-много по-добър клип. Така че очаквайте в скоро бъдеще. Благодаря на всички, които гледаха до края. Ако имате някакви въпроси, разбира се, може да ги напишете долу в коментарите. Ако трябва, ще направим и специално видео, в което отговарям на тях. Или пък можем да го направим на стрим. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, за да не изпускате видеа. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до скоро!